Хората, които вече са си закупили книгата или ще имат възможност да го направят, като я прочитат, ще разберат какво ме е движил, какъв е бил моят начин, как се е формирал всъщност и докъде ме е довел. Нали, това е един от многото начини човек да успее. Помогнало ми на мене, предполагам хората, младите хора, които тръгват те първа по пътя си в живота, могат да се препознаят и да научат нещо от книгата. Идеята се роди много, много отдавна, но това е нещо, предполагам, вие сте добре запознати, журналистите, хората, които пишат книги, че едно такова начинание е доста трудно. Не очаквах наистина да бъде чак толкова трудно и в крайна сметка накрая съм доволен, защото пък, нали, по-трудните неща, когато се случат накрая както трябва, са по-сладки. Така че съм наистина доволен. Предполагам, доста хора ще се видят в книгата, други ще се познаят. Написал съм почти всички неща най-вероятно. Някои съм оставил, защото ще бъдат скучни, няма да бъде нужно само за по-голям обем на самата книга. Други хора съм предупредил, че ще бъдат в книгата, нали, да не се очудват. Така че всичко, което, през което съм минал, и трудни ситуации, и пак казвам, и лесни, и успехи, и победи, и загуби, съм го побрал в книгата и съм гледал да не е отекчително, тъй като, нали, в крайна сметка една книга трябва да може да се прочете, да не почне да четеш, да се чуеш колко време ще ни трябва. Мисля си, че е увлекателна и, нали, в крайна сметка реакцията на хората след това ще ми покаже дали съм се справил. Доста труд свърлихме, тъй като някакви моменти в последствията се губят, а започваш да пишеш и започваш пък в момент си чуи сега това толкова, така ли беше преди 20 години, така ли се случи, нали, нормалните неща, които някой път паметта ти изневерява, но с помощта на хората около книгата се умяхме така, нали, наистина да напишем всичко точно и ясно, както е било. Има сигурно и други истории, които трябва да вкарам в книгата, но те ще чакат да бъдат вече малко повече. Да дойдат на хората, един вид не толкова интересни, може би не толкова свързани с футбол, примерно. Така че това, което съм преценил да бъде в книгата, мисля, че ще е напълно достатъчно. Ами дано има повече такива моменти, тъй като както аз, така и Стоичков, сме хора, които са успели по някакъв начин, и ако има повече като нас, които дават пример как са успели, по какъв начин и през какво са минали, за подрастващите поколения след нас, си мисля, че ще бъде един урок, който трябва да, нали, да прочитат и да вземат нещо от него. Не всичко, разбира се, при всеки действа по индивидуален начин, но винаги трябва да има повече такива моменти. Това дори е един вид здравословна конкуренция, тъй като човек като прочете книгата ще види как аз почти винаги съм се конкурирал с абсолютно всички, най-вече със себе си, така че трябва да има повече такива моменти. Коя беше най-трудната глава записана? Най-трудната глава... Имаше няколко, в интерес на истината. Предполагам, трудната беше покрай мача Шампионската лига на Уембли. Беше доста трудна, тъй като емоциите, които вкарах и ги живях пак, нали, беше труден момент. Но пък се получи доста добре и хората ще могат да усетят наистина през какво съм минал там. Но като цяло трудно не, беше удоволствие, защото се връщаш към много моменти, припомняш си други, които някак си оставил по-назад в ума си. И беше готино така приключение, пък то продължава. И започва ново, предполагам, след известно време, нова глава в моя живот, нови приключения ме очакват и не знам, един ден може би човек се събужда и си казва време за нова книга, но за този етап тази е достатъчно да не отечава на хората. Проблема някой път е, че човек има много планове, иска да се развива в много посоки, в много дейности и някой път е доста разпилян. Говоря за себе си, разбира се, и може би в един момент ще се концентрирам в едно единствено нещо, което знам, че ще бъда много добър и ще мога да помагам и да съм полезен. Впоследствие, ако се реализирам достатъчно, се прехвърля на друго. Нали, има план, т.е. надявам се, че има някакъв план, който ще следвам и когато го избистря, нали, тъй като аз съм личност, която хората познават, ще трябва да бъде обявено какво ще се случва. Емоционалният матч е когато се родиха децата ми. Това е най-емоционалното, предполагам, за всеки, който е родител. Така че това е матчът, който в крайна сметка си заслужава не много от всички. А впоследствие, нали, като футболист, има много други матчове, които си заслужават и съм отбелязал повечето от тях в книгата и се надявам, пак казвам, да е интересно, тъй като съм го разказал по начин, по който съм се постарал да не е отекчително, да е интересно, с мои думи, как аз разговарям в ежедневието ми, как виждам живота, как виждам футбола, как съм карал головете, които съм вкарал, така че нищо не е с толкова, нали, хората някой път използват думи, които искат да покажат колко са интелигентни, в случая не е точно така. Написал съм го всеки, за да може да добия представа как футбола се движи и как аз го виждам.
Благодаря.